Скъпи слушатели на радио Аве Мария! През днешния седми ден от нашата деветница ще размишляваме върху болката на свети Йосиф, която е почувствал, когато Исус се е изгубил на връщане от поклонничеството в Йерусалим, и върху радостта, която е изпитал, когато заедно с Мария открил Божия Син в храма между учителите. Свети Лука така описва тази история. И родителите му ходиха всяка година в Йерусалим за празника на Пасхата. И когато той беше на 12 години, като отидоха по обичая на празника и като изкараха дните и се връщаха, момчето Исус остана в Йерусалим без да знаят родителите му. А те, понеже мислиха, че той е с дружината, изминаха един ден път, като го търсеха между роднини и познати. И като го не намериха, върнаха се в Йерусалим и го търсеха. И след 3 дни го намериха в храма, седнал между учителите, че ги слушаше и ги запитваше. И всички, които го слушаха, се очудваха на разума му и на отговорите му. И като го видяха, смаяха се. И рече майка му: „Синко, защо постъпи тъй с нас? Ето, баща ти и аз наскърбени те търсихме.“ А той им рече: „Защо ме търсите? Не знаете ли, че трябва да се намеря около дома на отца ми?“ А те не разбраха думата, която им рече. И той слезе с тях и дойде в Назарет, и там им се покоряваше. А майка му спазваше всички тези думи в сърцето си. А Исус напредваше в мъдрост и ръст и в благоволение пред Бога и човеците. След години живот близо до Исус може да се стигне до криза. Може да се случи така, че както Йосиф и Мария да изгубим Христос. Нормално е в такъв момент на изпитание да чувстваме празнота, болка, липса, страх, несигурност. Винаги е така, когато се изгубим, или по-точно когато изгубим Христос. Точно така, както Йосиф и Мария са изгубили Исус в навалицата, бързането и може би прекаленото спокойствие, че всичко е наред, че Исус е някъде наблизо. Поне други наши близки са с Него, други вместо нас са до Него. Виждаме, че когато се отдалечим от Него, започваме да се чувстваме зле. Никой нищо не може да замени личния контакт с Христос. Често казваме, че нашите близки ще се молят вместо нас. Често казваме, че другите ни заместват пред Бог със своите молитви и дела. Вярно е, че взаимната молитва е важна. Тогава, когато се молим взаимно един за друг, когато се молим за другите. Но никой не е в състояние да направи това, без да бъде близо до Исус, без личният контакт с Него. Не можем да се уповаваме само на това, че другите вместо нас ще бъдат заради нас близо до Исус и ще свършат задълженията, които сме поели. Изведнъж се оказва, че цялото страдание на света се стоварва върху нас. А няма по-голямо от това, когато чувстваме липсата на любов и нейното присъствие в нас и около нас. Такова страдание, причинено от загубването на Исус, дори само за 3 дни е изпитал свети Йосиф. Със сигурност не му е било леко. Цели 12 години грижи за Христос и близо до Христос показват своето влияние. Изведнъж човек чувства своята зависимост от Бог, че е станал зависим от любовта,
която се е превърнала в част от неговия живот. Затова тези кризи, които ние преживяваме, не са нещо негативно, а те са като пътепоказатели, показващи ни, че не можем да вървим по правилния път без Бог. Затова Йосиф заедно с Мария се връща в Иерусалим в храма и откриват Исус. Затова и ние заедно с Йосиф, когато се намираме в момент на трудност и изпитание, в момент на криза, когато преживяваме липсата на чувство на Божието присъствие в нашия живот, е хубаво да се замислим от кога и откъде може да е започнало това отделяне от Христос. Да се завърнем там и да го потърсим отново. Да тръгнем за храма, заедно с Йосиф и Мария, и да отидем там и да го открием наново. Да видим неговия лик сред свещениците, сред братята и сестрите, да чуем неговия глас, да му представим нашите чувства и нужди, да му кажем, че ни липсва. Макар че Мария е говорила от името на Йосиф, това не означава, че е било против неговата воля и волята на Бог. Йосиф чул тези думи от Мария: Твоя баща. Всички заедно така са говорили и така са мислили. Исус бил син на Йосиф. Също и след брака двамата съпрузи не са вече двама, а едно. И когато единият свидетелства за любовта, означава, че са двамата в едно, благодарение на любовта, т.е. на Бога, който ги прави да бъдат едно. Всички съпружески двойки нека взимат пример от светото семейство. Отговорът на Йосиф на Исус в храма обаче е върнал съзнанието за считания за баща. Това, което е чул онази нощ преди 12 години. Йосифе, не се бой да вземеш Мария за жена, защото това, което е в нея от Дух Свети. От този момент, от момента на срещата на Йосиф с Исус в храма, той вече напълно разбрал, че е пазител на Божията тайна. 12-годишният Исус нарекал тази тайна по име. Трябва да бъда в това, което принадлежи на моя отец. Йосиф напълно разбира своето достоинство, което проистича от мисията, която е приел да извърши. Истинският отец на цялото човечество е и отец на Исус, който изпълнява мисията за спасение на всички хора, поверена му от Отца. Йосиф разбира, че е станал участник в историята на спасението. По примера на Йосиф и Мария, всеки един от нас участва в тази история, в която Бог чрез своя Син спасява всички, които пожелаят да получат спасението, което Бог дава. Нека от Йосиф и Мария да се учим как да преживяваме всички страдания и кризи, понеже радостта и щастието са ни в кърпа вързани, понеже всяка криза, преживяна с Йосиф и Мария близо до Исус, не е връщане назад, а утвърждаване във вярата, надеждата и любовта. Нека да молим свети Йосиф, който е пример за святост, да бъде с нас. Колко е била голяма неговата болка, когато е изгубил Исус и когато 3 дни е трябвало да го търси. Да бъде с нас в тези кризисни моменти, когато не разбираме защо не чувстваме Божието присъствие, но и да бъде с нас тогава, когато и радостта се завръща, и е по-голяма, когато откриваме Исус отново. Да ни учи да слушаме и разбираме и да бъдем благодарни. Чрез Неговото страдание и радост да молим да ни изпроси благодатта, никога да не изгубим Исус
попадайки в смъртни грехове. И ако бихме го някога изгубили, да направи така, че да умеем да го търсим с истинска болка в сърцето и да го намерим и после да живеем с Него в мир. Да го молим да направи така, че да можем да се радваме заедно с Исус, Мария и с Него в небето и да възхваляваме вечно Божественото милосърдие. Амин.